Аз съм в Гърция! Уау! Аз се напрегам на макс. Стегам колко мога, брат, че ще се насера вече от стегане. Аби просто съм дебел. Ето, сега си еба майката. Сега ще видите. Сега гледайте. Имаш ли ма? Аз съм в Гърция. Карам тази кола. Уау! Ей! Фабът! Не правя видео, бе. Ваш видео. На Тасо сме. Белата с мен да направим една плувна тренировка, защото водата е като в басейн. Тоест, Средиземноморието ми е басейн. В интерес на истината, мега топло и чисто. Те едно я подгрева цяла нощ, да мога да се изкъпа като нормалните хора. Както казах, на остров Тасо сме. Не съм очаквал Реално очаквах в Гърция да е толкова яко. Втори ден от почивката. Супер е, водата е мега чиста, мега топла. Мен това ме интересува. Да са ми перфектни условията за плуване. Ще успея да си потренирам през почивката. Не че, както виждате, много съм се впрегнал да тренирам тук. След малко ще ви покажем на кой плаж сме, ще ви обясня за него. Ако искате да чуете за някакви цени тук и какво мога да хапвате и така нататък, ще направим няколко влога от Тасос, да ви покажа някакви по-интересни места. Има доста видеа вече в тубата за Тасос, но нищо не пречи да направим още няколко. А сега, ако обичате, разкарайте се да поплувам още малко, че яденето ми идва след малко и трябва да освобода някакво пространство. Айде! Чакай, че го видях това с поничките. Напри. Какъв съм гаден буклук. Yes, поничка с шоколад за след десерт. В смисъл за десерта. Време е за плажно хапване. Любимото ми. Уникално. Ям клуб сандвич с пържени картофи. Литко яде някакъв омлет тук, защото нали е много хелти. Ям хлебче отгоре с яйца, сьомга, авокадо и чери домати. Много е яко как правиш така. Две кафенца, поничката, общо всичко е 36 евро. А реално за да ползваме този прекрасен чадър с тези слънчеви легла, както им викат на английски, трябваше да направим 30 евро консумация, което е супер. У мен има едно барбаронче, което след малко ще ползвам за готвената книжка, която съм си взел, защото реших на плажа да се прави на умен и да чета и книга. Забрах да кажа на кой плаж сме. Този плаж е кръстен на мене. Пачис Бич. Пачис Бич. Звучи малко като Пачис Бичес. Ама не, за плаж става въпрос. Служването е супер, храната е много вкусна. Елексираме на живота. Като българското е. Тук на Тасос забелязах, има някакви странни дървета. Какви ли са тия дървета, бе? А после се приближих така, видях
какво расте на тех. И те се оказаха маслинови дървета. Това те си много тъп. То, нали, тук се прави екстра върджин зехтина. Лилитко. Тя не може да говори. Престана да снимам, защото искам да хапна на спокойствие. Се видим по-късно. Чао. Брутална е тази поничка. Младата TikTok звезда. Обработва видеа. Вече и тя. Моето е аматьорско. А моето не е. А моето е много професионално. Ма ти много хубаво ги обработваш. Аз съм бати професионална. Със сигурност доста по-добре от мен. Със сигурност, точно до 3 дена си направила повече последователи от мене. Ти вече имаш повече последователи от мене. И със сигурност ще имаш доста повече гледаемост в TikTok. Нека не казваме отколкото аз в YouTube. То вече е факт, то не е голяма дума. Въпросът е, че аз го духам, а ти си супер. Лидето, викнах, ела, снимаме 2-3 снимки за някакъв тъмнел, ако мога да направя после на тъпото си видео в тъпия YouTube. Добре, заставаме тук, тя вика, нати тази чаша с фрапе, я вземи очилата, я вземи това кимоно да се снимаш и с него, я застани там, застани тук светлината. Аз не съм чак толкова кифла да го ева. И накрая зета почна и да се ебава с мене. Вика, хайде флексвай. И аз се напрегам на макс. Стегам колко мога, брат, че ще се насера вече от стегане. Тя вика, айде де, флексвай. Ти луда ли си? Аз флексвам, как да... Направо въздух не остана в мене. Тя вика, айде флексвай. Просто съм дебел. Тебе, просто съм дебел, разбери. Какво не съм, погледни. През телефона го гледам и светлината беше лоша и не Не от светлината, просто съм си дебел. Шиба на свиня. Така искаше да става. Първо вика така. После да гледаме така в небитието. Супер си! Те дали станат за тъмнел? Станат. Ето ни в Панагия сме. Панагия. Ами аз не знам. Панагия. Ние си търсим място къде да вечеряме. Да, след като 5 часа търсихме място къде паркираме. Реално всички улици са такива баги. Голф, Перник дойде. Да, търсим някъде къде апнем рибка. На връщане най-вероятно ще ви покажа едни много интересни сапуни от Olive Oil. Вижте как са Барнала. Я завърти. Фанах я за газа. Интересно къщите да моя мама. Много са сладички, кокетни. Бият малко на тия българските старовремските, ама има нещо различно гръцко такова. Обаче няма комари, не е жега. Много добро. Да, всеки ни казваше, че ще умрем от жега, а пък през деня си е много топло и приятно, но не прекалено жега и вечер си е даже навсекъде има леко лозички. хладно. Няма много места за паркиране и ако искаш да дойдеш с кола, виждаш малко зор в началото. Тук е за снимка да ме снимаш. Айде, сега си е бапичката майна. Следващия половин час ще направя около 300 снимки и Лидия ще хареса, може би, половин снимка. Искам да ми кажеш светлината хубава ли е. Айде, заставаме. Какво е това? Чакай да Виж бе, там трябва да снимаме, дали бе? тук светлината пада. Аз ви казах, сега почват. И рамото ми, защо не ми кажа, че приличам на Хълк. Почва се. Прави ги хубави. Какво значи това? Не знам. Снимка. Това ми е любимия въпрос. Yes, thank you. Господина е много мил. Пламене. I have Снимаме се. Човека си от тук, от Панагия. повече да си поговорим с него. И как да си говорим с него, като той не знае английски? Ние не знаем гръцки. Как да стане?
Само на... Сега ще видите. Сега гледайте. Това тука, мили приятели. Това е сапун от олив ойл. От маслиново масло. Олив ойл. Олив ойл soaps. А тук по-долу виждаме едни отварачки. Това е отварачка. За бира, примерно. Той за друго е отварачка, ама не бира. Ева виж какви ключодържатели има. То продължава. Защо има такива неща? Кой ще си купи такова нещо? Явно гърците са с уважение към членовете. И да видиш, видяхме в един ресторант. Човека вика, откъде сте? Викаме България. Той може и на български тогава. Както виждате, имаме меню на гръцко-български. Ого! Айде! След малко се видим с изборите ни. Апванката пристигна. Аз взех шефска салата, кротони, яйца, домати, краставици, кашкавали, пармезани, всичко има. И разбира се, понеже лидето в нас не ми дава да си изпържа тиквички, трябваше да дойдем до Гърция, за да си взема пържени тиквички. Ето идва доста бързо, и за сега е доста вкусно. Ето, сега си еба майката, понеже в менюто не пише, че всичко е с гарнитура, мислим, че е без гарнитура, а то всичко си върви с гарнитура. Както всички знаеме, Ливия, тя яде като пиле, буквално 5 залъка и сега ще кажа след малко, аз преядох, вече салатата не си я дояде, ето, аз трябва да я изям. А протеина ще си го изям. Протеина си изяде и въглехидрата, аз прасето, фура жумелачка. Разбира се, аз взех рибичка, много добре. Тук имаме друга рибичка, все пак аз съм на морето и искам да ям риба. Цяла година ям пилешко и свинско, не знам какво повече я кажа. Ще се разходиме после, те ще ни вземеш. Нали? А един сапун ще ти взема. Може. Това се обдух да ям. Лидия, както ви казах, спре да яде точно на 30-та секунда. Трябваше да издумкам цялата маса с ядене. Първият ден от нашите почивки тук е завършен. Реално е втори ден, ама първият заснет. Голем баир, бе. Утре друг плаж, други изживявания. Айде, чао!